Диджей Аси говори на микрофона. Айде Пазарджик, за всички тарикати и красиви жени. Диджей, Аси пуска баса! Дансинга ще се скъса! Опа! От Пазарджик до края на света диджей Аси прави най-добрата веселба. Когато стъпи за пулта със стил, никой на стола не е кротък и мил. Сменя ритъма, пуска тежък бас, всички полудяват в този същ час. Момичетата кършат тънки тали, за диджей Аси се палят аномали. Опа, диджей Аси пусна ключе, всички на дансинга вдигайте ръцете. От Пазарджик момчето е номер едно, прави купона на 100% до едно. Върти, кръши се ти, за диджей Аси левове хвърли. Кючек соло, бързи барабани! Специален поздрав за диджей Аси, най-големия в Пазарджик. Само за него златен дъжд и златни вериги. Шукария! Пазарджишките момичета пред него се въртят. Само за Асите нощем си мечтаят и не спят. Той е кралят на нощния живот, всяко негово парти е истински възход. Увеличете звука, нека гърми, за диджей Аси всяко сърце топи. Чашите горе на здраве за него, той лекува всяко болно его. Опа, диджей Аси пусна ключе, всички на дансинга вдигайте ръцете. От Пазарджик момчето е номер едно, прави купона на 100% до едно. Върти, кърши се ти, за диджей Аси левове хвърли. Ей, така се прави в Пазарджик. Диджей Аси!